Петруша. Намира се на 14 км северозападно от Драма, в южните покрайнини на Фалакро, в края на едноименния каньон. Това е град с развит добитък и богат културен живот. В центъра на селото се намират останките на голяма базилика от 19 век, посветена на Богородица с значителен брой римски и византийски скулптури по стените, както строителни материали. В селището е запазена църква от 1907 година, построена с грижата на епископ Хрисостомос, въпреки че е претърпяла промени с течение на времето. Петруша се откроява с богатите си традиции. На 7 и 8 януари всички граждани, особено младите хора, участват в местни събития с честването на празника Бабинден, с честването на свети Атанасий на 2 май, с честването на пророк Илия с обща трапеза Курбан в планинския Параклис на 20 юли и честването на емигранта през последната седмица на юли или 1 август. В областта на изкуствата районът е дал доста хора на изкуствата. Открояваме Ангелос Куюмджи, известен като художник от Петруша, архитектор, скулптор и художник Павлос Ангелос Куюмджис, актьор и сценарист Петрос Македонас.